Така. Как се казвате? Петър Цаков Георгиев. А откъде сте? От София. Добре, да ни разкажете как се случи така, че дойдохте в нашата болница, в нашето отделение? Безпричинно. Безпричинно, просто жена ми имаше същия проблем. И аз се оплаших от нея и реших да се изследвам. Като допусках, че няма да имам нищо, но пак страх лозе пази, както казват старите хора. И влязах тук при вас по една програма и в един момент се откри, че и аз имам малък начален стадий на рак на дебелото черво. И се оказа, че няма друг начин, освен да се оперирам. Направих си изследване, направих постъпки, влезнах в болницата и тук много бързо се реагира. Много модерна болница за моите разбирания. Вследствие на което ми бе направена операцията. Оказа се, че съм бил даже и по-тежък случай от жена ми. В смисъл, по време на работа, по време траене на операцията. По-сложни са ми били моментите. И сега съм на 5-ти ден от операцията. От 3 дена, значи на втория ден започнах вече да хода. Сам до тоалетната. И след обеда, на втория ден, вече се опитах, излезах и извървях около 15-30 метра в коридорите на болницата. За сега се чувствам добре, грижите са невероятни. Нямам никакви притеснения от страна на персонала. Каквото и да пожелая, каквото и да попитам, каквото и да искам да ми се направи, в секундата се отзовават по отношение на моето лечение. От тук нататък да се надявам, че по думите на лекарите след 2-3 дена ще бъде изписан. Единственото, което ще трябва да спазваме, така по-кашеви храни, без алкохол. Не съм привърженик на алкохола, но не бива поне 1 месец да се употребява. И това е, което така мога да кажа за сега в процеса на моето лечение. Имаше ли силни болки в първите дни след операцията? Аз съм правил 2 операции до сега. Има си, болки си има. Болки си има. Но препаратите и медикаментите, които ми слагаха, светкавично ми отоляваха болката. Не разбирам от медицина, не знам какви препарати са ми слагани, какви инжекции ми се биеха. Над главата ми висеха непрестанно банки, преливаници на най-различни медикаменти, които аз не ги разбирам и не мога да дам обяснение и отношение по тях. Бихте ли препоръчали болницата, отделението на ваши близки, приятели? Както аз дойдох безпричинно. Аз дойдох от страх покрай съпругата си. Сега вече дните, периода, като ми откриха заболяването, докато влезе в болницата, беше 1 седмица. Имам много приятели, хора, които много ме познават. И всичките се стреснаха и викат: трябва да ни водиш, ходим да си изследваме. И аз им казвам, че след 40 годишна възраст, 42 годишна възраст, човек трябва да иде да се изследва. Така е. Независимо от възрастта. Така е. И в болницата има, от думите на хората, сега аз не съм бил в други болници, една от най-модерната техника за операции, микроинвазивна и инвазивна техника, малко трудно ще го изкажа,
се работи в това отделение, в което съм аз. И от тук нататък не знам още какво би трябвало да кажа, но Каквото ви е на сърцето. тук съм под покровителството на професор Димов и на доктор Люцканов, които всъщност бяха хората, които ме оперираха, които безкрайно им благодаря. Професор, разчисти се. И на целият персонал. Много ви благодаря за хубавите думи. Желая ви скорошно оздравяване и да не стъпвате повече в болница.